Здравейте всички от YouTube, аз съм Venom961 и днес ще направя един клип за бъндъл сайтове, които, ако не знаете какво са, представляват сайтове, в които си купувате няколко игри на ефтина цена. Като например Humble Bundle, който предполагам, че всички от вас го знаят, в момента на оферта са всички тези игри за $1. Ако дадете 4.82, взимате Battlefield 3 и Sims 3, но няма да влизам в подробности за Humble Bundle. Ако искате да разберете повече за Humble Bundle, вижте на Готика клипа, той е 10 минути и 53 секунди, мисля, че е достатъчно ясно обяснява. Ето тук не си купувате. В Humble Bundle има заплащане чрез кредитна карта, също не знам дали може чрез дебитна карта, защото Химито е пробвал и не му се е получавало. Чрез PayPal, чрез Amazon Payments и чрез Google нещо си там. Окей. Та сега да махнем Humble Bundle. Между другото в Humble Bundle офертата новата, тази на PewDiePie, изтича скоро след 6 часа, така че да видим какво ще релиснат. Та сега ще ви покажа 3 сайта. Единия се нарича BundleStars.com. Ето него. В него има доста оферти и те са на много добра цена според мен. Ето това в момента е един от бъндалите, който съдържа на 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 игри съдържа този бъндъл. Всичките ги има в Steam, както ще пише Steam. И струват 3,86 паунда, което са приблизително 4,51 евро. Ще чекайте. Се уверим. Шит. Е, паундството евро. Не, просто паундството евро. 3.86. Да, е 4.52, извинявайте, излагах ви. Да, 4.52 евро, което е приблизително към 9 лева. 9 лева са всички тези игри тук. И си ги активирате в Steam, като има предвид, че само Sniper Ghost Warrior. Сега ще покажа колко струва. В самия... Опа. В тази клавиатура гадна. Sniper. Нека видим колко е цената. Sniper Ghost Warrior, а това Ghost Warrior 1 или Ghost Warrior 2? Ghost Warrior 1. Ghost Warrior 1, къде е? Струва 7,99. По-скъпо от самия цял бъндъл тук. Ето затова струват, затова са смислени тези бъндъли, затова са толкова хубави и яки. Та, в този сайт няма само този бъндъл, има много бъндъли тук, които можете да ги видите като натиснете на All Bundles. И да, някои от бъндълите вече са изтекли, преди имаше още два бъндъла, които аз ги взех. Също почти всичките съм ги взел без този и този. Но ето виждате, всички цената има горе-долу 3.84, 3.86, което, нали, както казах, са приблизително 9 лева. Нали? Така че, да, това е този сайт. За да ги, как ги вземете от него, просто натискате на някой от бъндълите, който искате да закупите. Виждате дали всички игри ги има в Steam. Нали, в смисъл, ако има някоя игра, която ви харесва и искате да не да вземете, уверете се, че тук пише Steam под нея. Та тук са игрите, можете да видим, видите снимките, за всеки случай, ако нали, не сте сигурни дали ще ви харесат, можете да ги разгледате в Steam преди това, да видите снимките, геймплейва на тях и така нататък, но не очаквайте съм някакви, кой знае какви игри специално от този сайт, защото в смисъл, няма голями заглавия тук. Така че не очаквайте нещо, кой знае какво. Например, има Tropico в този бъндъл, тези от вас, които играят стратегии и игри, които са развиване като Cities, Excel и Tropico. Да, има Tropico тук, цялата трилогия в този бъндъл. Има Legendary играта, която не знам дали сте чували, но тя също така е горе-долу, така малко по-известна. Но да, това го има в този бъндъл. Ето виждате, че всички тук отново са за Steam игрите. Как да го закупите? Просто натискате на Buy Now. Ето така. Сега, добавя ви го в баскета, което, нали, е кошницата. Натискате Checkout, не ви е нужна регистрация. Просто тук можете, да, може дори да се регистрирате с Facebook. Или, нали, пишете си името, примерно, имейл адрес или уверено. С няма сега да купувам, просто ще стигнем до стъпката, която е закупувани. First name. Тук ще напишеме Venom, разбира се, не искам да ми знаят фамилията. Окей, и натискате Continue. Окей. Така. Сега продължавате напред. И да видим. Сега тук ще изчакате малко. И ще ви прехвърли в PayPal. Където, нали, ви пише колко ще ви вземе. Трябва да имате регистрация в PayPal за повечето сайтове. Как е се регистрирате в PayPal? Просто влизате в сайта, регистрирате се,
взимате на майката си или на баща си дебитната карта, ако вие нямате, и въвеждате данните вътре, спокойно няма да ви откраднат, PayPal е международен сайт, и преди това, ако вашите не ви вярват, отидете в банката и попитайте в банката за този сайт, 100% в банката знаят. Просто си въвеждате данните, след което отивате до банката, взимате един код, който са ви изпратили от PayPal, въвеждате го в интернет и готово. Картата ви е активирана и вече спокойно можете да си купувате игри онлайн. Толкова е просто, според мен, не мисля, че е нещо сложно. По този начин се взимат, нали, тук вече си въвеждате паролата, логвате се и натискате Continue, след което ви взима парите и ви изпраща на имейл линк или ви връща директно назад към всичките кодове, които си ги копирате и ги активирате в Steam по този начин. Просто Activate продукта на Steam, натискате за всичките кодове, продължавате и тук ги слагате вече всичките кодове, нали, въвеждате примерно кода, който са ви дали, натискате Next и сте готови. По този начин се купуват игрите, не мисля, че е много сложно, поне според мен. Защото има други хора в България, които взимат тези игри на същата цена, която в момента гледате вие, и ги продават на по 70 лева. Което според мен е, мисля, че си е направо престъпление. Не е точно престъпление на самия закон, но е, нали, не знам как да го опиша, смисъл. Жалко е. Така че по-добре си купувайте от тези сайтове вместо от други хора от България, защото реално така ще спестите пари и, нали, ще спестите малко мозъчни клетки. Това тук е друг сайт, indieroyal.com, който, честно казвам, не съм го пробвал сега, не съм взимал нищо от него, но виждам, че не всички игри са за Steam, така че да знаете. Тук има въпрос, че накрая предполагам, че има някаква бонус игра. Но ето, това е за Steam, пише кое е за Steam, това е за Steam и това е за Steam. Три игри в бъндала за Steam, минимум е 4 евро, не знам дали си заслужава според вас, ако си заслужава, окей. Така че, да. Сега, затваряме го и този сайт е Groupies, който според мен е най-добрият бъндъл сайт. Най-добрият бъндъл сайт, на който съм попадал до сега. Ще ви покажа защо. Нека видим. Така, ето сега. Ще натиснем само да зареди, понеже целият сайт май е с флаши, зарежда ужасно бавно. Окей, натискаме го и ни прехвърля ето тук, където отясно си селектирате кои игри искате да вземете. И когато селектирате една игра, ви пише колко пари трябва да дадете минимално. Ето, виждате всички тези игри и получавате и бонус 3 игри, които са безплатни. В смисъл, които получавате независимо дали колко ще дадете. Така че това са трите бонус игри. Не, също ако дадете повече, ако вземете повече игри и пари и дадете повече пари, ще ви... мисля, че ви даде повече бонуси, но съм сигурен. Но ако вземете само една игра за 40 цента, пам, взимате за 40 цента пам с всичките DLC-та, нека видим колко струва Steam все пак. Пам. Струва... къде е пам? Струва 9,99. Тук ще вземете за 40 цента плюс 3 бонус игри, плюс всичките DLC-та. Страхотно, нали? И сега, ако добавим абсолютно всички игри, може да си изберете които игри искате, които ви харесат. Нали, си правите бъндъла сами реално. Но сега да видим колко струват, нали, абсолютно всички игри тук. Нека ги селектираме. Това са, не знам колко, доста игри са. 9 долара струват абсолютно всички тези игри тук, което е страхотно. И пак можете да изберете как да ги купите чрез PayPal, чрез Amazon или чрез Google Wallet, но аз препоръчвам чрез PayPal, обясних ви накратко как се регистрира там. Така че да, това е клипчето, дано да ви е харесало. И това е най-евтиният начин, по който можете да си купувате игри, нали? Чрез бъндъл сайтове, постоянно пускат нови оферти навсякъде, особено в Humble Bundle, така че следете. И така, какво друго да кажа? Моля ви, не се залъгвайте от разни продавачи, нали, такива локални продавачи, така да кажем, от България, които ще ви искат много повече пари за тези игри. Просто най-добре е да си направите един PayPal. Няма да ви отнеме повече от един ден, хора. Ще ви отнеме 10 минути пред компютъра да се регистрирате, след което половин час да изтичате до банката, за да си вземете кода, още половин час да се върнете, още 5 минути за да въведете кода и вече сте готови. Това е просто и лесно. И както казах, ако нали сте
под 16 не може да си направите карта. Сега не знам дали вече на 14 може да се прави карта, нямам никаква идея. Но, нали, ако сте под тези години, за които може да си направите карта, просто отидете с вашите в банката, накарайте ги да питат за PayPal, обяснете им за какво става въпрос. Защото повечето родители реално си мислят, че нали, това е някаква интернет измама, ще вземат парите и така нататък. Но, нали, нормално е, защото това са нещата, които чуват по новините обикновенно. Но по новините хората са дебили, така че, моля ви, обяснете го на вашите, ако нямате ваша карта. Ако имате ваша карта, обясних ви как става. Така че, да, това е. Дано да ви харесало, абонирайте се за мен, абонирайте се за... Чакай, не се абонирайте за мен. Вие вече се абонирали за мен. Така че не се абонирайте за мен. Но се абонирайте за тези сайтове, можете горе да си напишете в повече сайтове имейла. И се сабскрайбвате. И какво става? Просто ви спрашват имейл, когато има нов бъндъл и вие цъкате и можете да проверявате постоянно, което е супер яко. Така че да, това е. Много харесало и се наслаждавайте на ефтините игри от бъндъл сайтовете. И чао!